Какви типажи се откроиха? Защото езикът на омразата, по която вие сте специалиста, по някакъв начин и може би жертва, доста наду така, политическите платна, например, на Каракачанов и на мнозина. Всъщност, имаше ли някой, който да не сърфира върху темата за о, ужас, бежанците идват? Честно да ви призная, за първи път съвсем умишлено и целенасочено не обърнах абсолютно никакво внимание на президентската кампания, т.е. на кандидат-президентската кампания. Дори се опитах да гледам дебата между Цачева и Радев. Не ми се получи. Беше вял, беше скучен. Не застанаха в нито един момент с ясни външно-политически позиции. Не застанаха в нито един момент с ясни позиции по категорични въпроси. Единственият, когато следя, защото може би е по-активен във Фейсбук, е Трайчо Трайков, който към момента е наистина най-добрия възможен кандидат в тази плеяда. Първо. И второ, на мен по много начини прилича на президента Плевнелиев в така всички добри проявления, които той имаше като по време на своя мандат. Какви типажи? Защото когато видите, че кандидати за президент в България, ние разбира се говорим за това, че се появиха Орбан, Марин Ле Пен много по-отдавна и така нататък. В България се появява Петно, Митю Пищов. Нали, какъв тип тогава, какъв тип избиратели трябва да гласуват за тях? Защото това е важното. Типажите, които аз видях, пак ви казвам, без изобщо да следя отблизо, обаче ги познавате от предишната битност. Но аз видях мога да ги разделя на три. Първият типаж кандидат-президенти са шмекерите. Тип Митю Пищова, тип Петното. Подобни. Другите, между другото, в абсолютно същия регистр слагам и Красимир Каракачанов. Другият тип са тези по-безличните, които са така наречените главни претенденти. И третия тип е Трайчо Трайков. Общо взето, наистина не ми правят с нищо впечатление. Добре, едва ли имате коментар по другата гореща тема Янева Гейт? Имам коментар, само че само да кажа нещо чисто граждански. Добре, само да обясня на зрителите, че това е в крайна сметка повече от една година се влачи този скандал. Там са намесени главния прокурор Цацаров, Бойко Борисов, членове на Висшия съдебен съвет, прокуратурата отказа веднъж да разследва. Днес, след като вчера мъжът от записите Мондешки, адвокат Мондешки, каза, че всъщност това едва ли не е било маскарад. В вестник Труд пуснаха един запис, в който бившата съдия Ченалова казва проба, червен бутон и така нататък, за да докажа, че това е маскарад, а всъщност днес било опровергават, защото казват, че въпросният отказ е от записа по делото Октопод. Разбирате ли какво става всъщност? Бойко Борисов каза вчера, че е омерзен и днес вече има искане това да се поднови. Това е много важно, защото скандалът ще дава отражение върху българския политически живот месеци наред. Извинявам се за това. В случая, моят коментар е чисто граждански и дори мога да кажа като учител, защото на мен често ми се налага съвсем нормално да разговарям с учениците по една много голяма гражданска нужда. Това е нуждата да знаем, нуждата от прозрачност. Така че за мен този скандал е много показателен за това, че тази нужда не бива задоволявана. И тя не бива задоволявана на много нива. Ние с вас сме си говорили друг път и за образование, и за това, че изобщо липсват публични данни, липсва прозрачност. Това е големия проблем в България, който най-много ни тормози. И всъщност прозрачността се гарантира малко или повече от съда. Ако някой не иска да предостави дадена информация, той съответно би следвало да бъде съден по закона за достъп до информация, съда да отсъди, както между другото се случва от време на време, но и самият съд трябва да подлежи на това. Добре. Така че чисто граждански коментарът ми е този.
имаме нужда ние като граждани да знаем. Защото в тези записи има ужасяващи, Бивол обещава и нови разкрития, има ужасяващи тези. Наистина цинично смесване на политическа, съдебна и така нататък власт. Обаче, всъщност, другата тема, по която ви поканих господин Джасим, е днешния приет на първо четене от ресорната парламентарна комисия бюджет за 2017 година. Отново не е достигнат, да го наречем, европейския стандарт, 5% от брутния вътрешен продукт. Бюджетът не отразява съвсем брутния вътрешен продукт, но това, което е важно, е, че действително някакси очакванията първо бяха повече, за повече, без да си говорим за повече пари, ами за повече като отношение, доколкото парите са изразител на някакво отношение. С надежда да не досаждам, трябва да направя едно уточнение. Ако образованието е приоритет, това означава да го наредим по-напред от сред други важни неща. А ако смятаме, че образованието е въпрос на национална сигурност, нека да го покажем. Ако смятаме, че образованието и отношението към учителите е, наистина засяга бъдещето на нацията, не на държавата, не на системата, а на нацията, нека да го покажем. Вие като учител си плащате осигуровките, докато държавата плаща на полицаите и на прокурорите. Разбира се, и данъци, и осигуровки, и това са нормалните неща. Съответно и полицаите... Не, ставаше въпрос за отношение на държавата. Така и полицаите и съдиите също плащат своите данъци, те също плащат своите осигуровки. Държавата ги плаща. Да, всъщност, те са със статут на държавни служители. Вярно. Съгласен съм. Приоритет, обаче, важно е това изказване, което беше направено по отношение на науката и по-точно на фундаменталните науки от финансовия министър вчера, че наистина трябва да се... Как каза той, че фундаменталните науки не продават нещо, което може да бъде купено? Да, че науката трябва задължително да свърже с бизнеса. Има много вярно в приложните науки, разбира се. Защото, вижте, ако отидете тук не е много далеч от нас грачето на БАН и погледнете какви институти има, които чакат на същите тези пари, се вижда, че не е нещо много наред. Нека да направим едно уточнение. БАН има нужда от дълбока реформа. Начинът, по който изобщо се администрира науката, има нужда от дълбока реформа. И не по който само се администрира, по който изобщо се случва науката. Науката трябва да се върне в университетите, както и навсякъде в света. Знаете, че големите научни центрове са всъщност част от кампусите на университетите и от техните структури. Това изобщо няма нужда да го коментираме. Пределно ясно е. Обаче как да стане? Спомняте ли си преди колко години, когато имаше пак млади учени, които протестираха? Това беше по времето на мандата на първия кабинет на Борисов. Симеон Дянко говореше за синодалните старци и така нататък. Феодалните старци. Да, той каза, да, феодални, казах вместо синодални. Нищо не се променя. За да се промени. Поне да се раздели министерството. Така, ние с вас това го обсъдихме преди ефир. Факт е, това би било вид решение. Защо? Поради няколко причини. Първо, университетите имат много широка автономия. Второ, ако сравним по какъв начин, какъв брой хора са засегнати на ежедневна база от така нареченото К-12 образование, от детската градина до 12-ти клас, и по какъв начин са засегнати тези свързани с висшето образование, респективно научните центрове, ще видим, че съотношението е около 1 400 000. Какво казвате? Към около 300 хиляди. Ми смятам, че трябва да се раздели Министерство на образованието, да остане Министерство на образованието, науката да отиде в държавна агенция. За това обаче трябва воля. Да, обаче това ще доведе и до финансови последици. Ще доведе, да. Тогава вече ние можем да поискаме от университетите да им предложим, казвам ние обществото, да им предложим не само парите, които те така или иначе получават от бюджета, ами да се мисли действително как да се менажират по-добре. Добре, много ви благодаря. Това беше преподавателя и историк Емил Джасим.